Зареждане на душата със сила чрез боговдъхновеното Божие Слово. Това е всекидневното ви четиво на посвещение. Нашето високо призвание. Четиво на посвещение от Елън Уайт. 3 юни. Внимавайте за коравото сърце, защото Той е наш Бог и ние сме люде на пазбището Му и овце на ръката Му. Днес, ако искате да слушате гласа Му, не закоравявайте сърцата си, както в Мерива, както в деня, когато ме изпитахте в пустинята. Псалом 95, 7 и 8 стих. Никой човек не може дори веднъж да посвети дадените му от Бога сили на службата на светското и гордостта, без да постави себе си на почвата на неприятеля. Всяко повторение на греха отслабва неговата сила за устояване, заслепява очите му и задушава убеждението. Господ ни изпраща предупреждение, съвет и укор, така че да имаме възможност да поправим грешките си, преди да се превърнат във втора природа. Но ако отказваме да бъдем поправени, Бог не се намесва, за да противодейства на наклонностите на собствения ни курс на действие. Той не върши чудо, така че посятото семе да не покълне и да не даде плод. Човекът, който проявява безверна закоравялост или упорито безразличие към божествената истина, събира реколтата, която сам е посял. Такава е опитността на мнозина. Те слушат със стоическо безразличие истините, които някога са вълнували душите им. Посели са пренебрежение, безразличие и съпротива към истината и такава е реколтата, която ще пожънат. Студенината на леда, твърдостта на желязото, непроницаемото, неподатливо на влияние естество на скалата, всички тези неща откриват съответствие в характера на мнозина, изповядващи се за християни. Така Господ беше закоравил сърцето на фараона. Бог говори на египетския цар чрез устата на Мойсей, като му даваше най-поразителните доказателства за божествена сила, но монархът упорито отхвърляше светлината, която би го довела до покаяние. Бог не изпрати свръхестествена сила, за да закорави сърцето на бунтовния цар, но като фараонът се съпротивляваше на истината, Светият Дух беше оттеглен и той беше оставен на тъмнината и неверието, които беше избрал. Чрез настойчиво отхвърляне на влиянието на духа, хората се откъснаха от Бог. Той няма в резерв по-могъщо средство за просветляване на умовете им. Никакво откровение на Неговата воля не може да ги достигне в неверието им. Непреклонен принцип ще бележи хода на онези, които седят при нозете на Исус и се учат от Него. Нашето високо призвание 3 юни. Насърчавам ви да бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели. Благодаря ви, че ни слушахте и се уверете, че ще се присъедините към нас утре за вашето всекидневно четиво на посвещение.